Какво означава ус и защо се използва в бойните изкуства? Виждам едно и също. Хората го казват, но не знаят какво стои зад него. Аз съм Живко от Самурай Доджо Варна и сега ще ти разкажа повече за поздрава ус. Първото нещо, което ще кажа, че можеш да го чуеш като осо или като ус. И двете са правилни, но тук не е важно как звучи, а какво стои зад него. Има го навсякъде. Навсякъде се ползва, но не навсякъде се разбира какво означава. Осо може да се преведе най-вече като издържам на натиск. Тоест, натискаш и не се чупиш. И още нещо важно. Използва се за много неща, не само за поздрав. Когато влизаш в залата, ус. Когато излизаш от залата, ус. Когато поздравяваш партньора, ус. Когато чуеш задачата и я разбереш, отново ус. Начало на тренировката, край на тренировката, пак ус. Това е начин да покажеш уважение и готовност. И тук идва най-важното. Как се изпълнява? Много хора, които не разбират и не са минали през школата на карате Кьокушин, не го изпълняват правилно. Правят ето така, ръцете отиват страни, лактите се разтварят, а трябва да се направи последният начин. Гърба изправен, лактите до хълбука не отиват назад, дори са леко напред. Юмруците са стегнати от двете страни на корема на нивото на пъпа. Кръстосвате ръцете и правите ус. Поведението ви трябва да е спокойствие, контрол, присъствие. Начинът на изговаряне е кратко, рязко и да дойде от корема, като удар. Ус. Защото това не е просто дума, това е отношение. Казваш го и трябва да го докажеш. Ус.